И здравейте хора, сега играем в сървър. Как се казва този сървър? Мери Merry Christmas, май да, наистина. Айде, ще го има в специалната вече със сигурност питах хора. И сега стигаем на Survival. Третата поредица всъщност. И да, сега... Събирам и дърво. Аз като е бил. Вау. Абе, кой ма удари? Някой ма удари. Те само звънят, те зле. Можеш ли поне да намалиш пръщението? Не. Паркур. Планчат. Чакай. Да изляза от къл и ще се спра хора. Ти дима вкара, бе, добромире. Никъде не съм те вкарал. За първи път ми се случва да намеря това. Да. Лава. Намерих човек кравин в пещера. Ще правим ли къща? Да. Добре, отивам при тебе. Уха! Ау! Имаш ли меч? Не, искаш ли? Това бързо да ги цепим. Къде си? Идвам. Чакай, да има телепортира, аз идвам. What the fuck? Ще го дара стирката по. Казах бум. Вау. Искаш ли тук в равина да ни е къщата? Ай! Сериозно ли? Колко дърво имаш? Имам 28, 29 обработени и 2 необработени. Малко са. Спри клипа за малко на пауза. Добре, връщам се малко. Ей се. Така, върнахме се. Сега ще правим къща в равина, нали? Да, там не бях. Да. Аз там влизам в сървъра. Тогава си го сетна. Да, ние сме агнити в сървъра. Добре, готово. Ние сме агнити в сървъра. Да И- го мачи. Айде, ще ги имам. Чакай. Как ми лапа? Чакай. Аз казах бум. Лапа. Прошло ми лапа. Остава слабо. Аз казах бум. Вау. What you are doing now? Къде вече съм. И така правим врата. Чакай. Аз я правя. Дай с Питър водят съберете черни. Аз имам 16 дървета, 17 черни. Дай. Ето. Ето и още такива. Аз ти говоря те с моите... Аз...
Аз ще им събера дървета. Окей. А чакай, аз не съм сетнал пълно тук. Аз каза бум. Крипър! Аз имам 20 холма. 20 холма ли? Да. Мгм. Понеже съм пешка. Ау, пак ми лава, играй на моят екран, пак ми лава. Кира! Стига бе, 4 FPS, готин. Ехе. Човек, как да ида на повърхността? Тук сме като картици. Ей, тук има едно елеваторче, нагоре ще направя път. Не, хуй! Айде, бе. Аз ще отида до другия холм да открадна някой неща. От него холм имам 50 диаманта, ама нали почнах мина много. Ще взема леглата. Ой, имам дъма от пътя, но ще оставя. Целия квартал. Допето слокън, брейкинг, 3 флейм, 1 пънч, 1 пауър, 4. Гаси. Аз казах го. Да. What we are going now. Целия квартал вече съм на руината. Оф. Наби ми се тая песен в главата. Не знам той е Cobblestone защо е тук. This is all... Ето имам колкото си искам холмови. Заре. Не ми лаква. Боже, защо така? Най-ефикасният начин да идеш на повърхността. Да нямаш флай. Не, имаме елеватор, че от вода и падам и умирам и ма спамва на повърхността. Don't stop. Why?
Че стига си фейлвал епизода. Моля? Стига си фейлвал епизода. Абе, тя на повърхността не фейлвам. И в момента съм там. Само малко вярно. Имам само едно неболичие. Сега ще трябва да ходя до Холмбет. Човек, ти имаш HomePad? Да. Не е възможно. Споделям, да ти споделя екрана. Не, снимам в момента. И тук почвам да копая. На Шибан Гравел. Уби някой друга овца. Добре, чувам. Къде то спреше я плет? Що? Някой зомби да влезе в къщата. Ого, 55 торчи има, 2 кирки, ще взема едната от инвентара ти. За ко? Така, защото не заслужаваш. Ай сега ще. Взимам ти да знаеш. Чули? Ай, Базика. аз знам, че се базикаш. Ти си... Мога да те взема, нали? Не знам. Не вече знам. Колко вълна ти трябва? 3, Залегло, добре. само за твоето. Я, Диня. Земя ще засеем Диня. С нея ще се храни. Аз нямам повече. Намерих и какао. Да взимам ли какаото? Реши се сам. Добре, аз си взям единици. Не, не ги яш. Еми аз си решавам. Ще ги засеем. Аз си трябва да ти решавам за всичко. Аз след малко ще излизам да ръчам. Добре. Овцете са готови. Окей. Да ти ги дам ли? Както решиш. Аз си направя легло. Навънка е тъмно. Май не е тъмно. На филм мога да си легна.
А, Заживай тук до моето. на мен не ми даде да спя. Чакай. Защото е моето легло, може би. Ами чакай. Отивам си взема дърво. Видай вълната, аз ще направя легло. Добре. Чакай, идва паяк. Да го убия. И зомби идва. Човек ще дойде, да. Къде да станеш нещата? Дай ми... Чакай, ето си дърво... Опа. Ето си дърво, направи си легло и си го служи тук. Може да правим сапони и гипса. И ако стана къщичката, нали? Мгм. Аз ако са голями, съм казвам. Знам. Но дините останаха при мене. Дай ги. Така аз можех да ги взема от инвентор. Чак, ома. А кой... Абе, вратата отворена дали се оставя? Добромире. Не! Възикам с тебе, тук с тряска. И с шокни. Престани с тези тъпи базици. О, и ще телепортна. Не! Дей! Оф! Казах ти да те телепортна, но ти не, Димитър, що са вратата са отворена? Значи. не отворена се оставя. Не е вярно. Не е вярно ли? Гняв. Къде си бе, полковник? А, да, ти му остана по сърце. Бед. Бейт, че носи си. Добре, аре, стига с тези. Охо, добро ми. Къде тече ни фермичката? Де да знам? В равина. Отивам бия зомбита. И крипъри. Я, барут. А, имаш ли айрон? Чакай, Имам. да си им вията. Холи. Сгръмни е. Леле, има спаунер сигурно. Има спаунер. Щом по 5 идват. О, боже. Ще телепортна. Не искам ги убия. Ще телепортна. Така. Няма. Ай, на баща му. Аз пък нища. Аз пък ще. Кой пък казал, че искам? О, Ай, стига си... горе има ли вода? Да, има. О, ето го Мартин ще влезе да види какво. Елате да види, че озеро. Човек, Какво? микрофонът е адски гаден. Не, че е гаден, но пръщи. И сега и пищи. Ами, сори.
Сори, а не се извиняй на мене мина. Зрители. Мгм. Workbench. Мартин, да те види какво правиш. Добре. Workbench. На колена. Workbench. Айронът ти е готов почти. I got a boom. Wow. What you going now? Ела, ще даме на копа на пълния с вода. Ето го. Ма затваряй вратата, бе. Ай, човек, затворих я. Чакай. Майко! Майка ти скелет да еба. А. Заповядай, Мартинчо. Трябва да... Чакай! Ендермен! Зомби! Холи ши... Стигай! Так му екшен стана. Шаш? Да, завилаш. Трябва да ви бързо през мене. Целият квартал. Разбираш ли? Да ще падни. Да. Ай, стига си ме подпала, бе! Сама с Мартин беше. Аз нямам фаер. Аааа! Мартин идва да ме убие в къщата ми. Ще ме заколи. Ай, събирай вода, Добромире. Еми отивам! Ма вие се ме телепортвати. Пък и плюс това виж какви неща намеря. Опа. Кикнаха ма! Да, Мартин ме заплашва тук с бан. На бан никой ще прави. А боже, защо ми дай да летя? Не искам да лета. Не, намерих лапис лазули. Да махна ли летенето, че? Махни го. I have a boom. Бау. Сега, квартал вече съм ебал в матята. Колко дълъг да е този епизод? За колко е дълъг? Сигурно 20 минути. Още 10. Добре. Аз това
Някъде тук има спаунер, няма начин да е друго. Няма спалня така. И ще кажеш. Диаманти! Да, бе. Еми диаманти и сега ще ги взема. А ти искаш да пълня кофа с вода. Дай на ковата сюда. Ай, скелет, бързо! Аби го! Бързай ковата, за да ти да потънеш. Бяга с ковата в главата. Готово. Сетпах си повод. Аз си сепнах кръста. Да паде, бе. Ай, за какво ме удари? Телепортирай се спокойно. Да кай на Мартин Табани, че ме удари. Чакай, Холи шит, още едно зомби. Вой, стига бе! Добре. Взимай диамантите, чакай. Не с каменна кирка, бе. Дай ми една айрон кирка бързо. Няма айрон кирка. С кофата ли да го взимам? На момента идвам. Чакай. Ари, аз имам кирка с Fortune. Пише малък фейл, ама какво да направи. Чакай сега. Ender Chest. Имам кирка с Fortune, ама какво да направи. Fortune 3. Home Mine. Ето, Добчо. Чакай, бе. Чакам те, махам дирт. Тука. Мади са така. Да видя колко ще падне с Fortune. Чакай, има крипър. Аз казах бум. Вау. Омага. Тега стъпки с Fortune ги щупих и бяха 2 диаманта. Да бе, аз намерих диамант, си ги обра и получи achievement. What the fuck? Корупция. Слагам diamonds често. Like diamonds in the sky. Are beautiful. Like diamonds in the sky. Are beautiful like diamonds in Чакай the sky. да Ender Chest. Ко? Не. С Ender Chest има много неща. Are beautiful like diamonds in the sky. Diamonds, diamonds. In the sky. It's a diamonds, diamonds. Много се лигаеш, не спре. Аз не съм играл. Напротив. Голд! Сега нямаш ко да го щупиш. Имам. Малко изхабена кирка. Айрон. Има и айрон, знам. Билдинг. Какво правиш, бе? Лава. Кой ти, бе? Тъшак от лава. Аз трябва да сложиш полести. Крипър! Бутна го в лавата и той гръмна. Запали се да. Лиончето бегело е. Holy shit, запали се. Марти пиче, лапа ми кирича. Да знаеш къде ви този? Чакай, някаква кирка имаш ли да дадеш? Имам 6 айрон кирки, не.
Нямаш. Имам. Законим тишина. А! Крипер. Аз съм там. Карма. Миси. Съдбата ми подаде една айрон кирка. Да. Благодаря ти, съдба. Отивам сега. Diamonds, дай. Даже микрофон ти почна да пищи. Да, beautiful. Ами аз какво да направя, че ти се фантазираш на неща? Аз вчера не те чувах пък тебе. Ти как ще ми обясниш това, че е случва? Защото съм на камера. И когато си на камера. Микрофона е вграден в камерата и някой път прави такива маймунчулъци. Той да ти кажа, че и аз съм на лаптоп и микрофона въобще не е вграден. Моля? Микрофон. Това ще е за епизода, дами и господа. Карчал.